Уважаеми господин Председател, уважаеми господин Министър, уважаеми колеги! Така или иначе станахме свидетели на ежегодните бедствия. Няма как да не започна с благодарност. На първо място ще започна с благодарност към местните власти и кметовете, към Дирекция пожарна безопасност, защита на населението, към Министерство на вътрешните работи в лицето на ОДП-тата на пострадалите райони и съответно към жандармерията. Към Държавна агенция Държавен резерв и военновременни запаси, към служителите в Министерски съвет, към десетките фирми, които безвъзмездно и безкористно предоставиха техника и човешки ресурси, за да предотвратим най-тежкото, а именно човешки жертви и съответно да има пострадали. Господин Министър, ние съзнаваме, че сте отскоро на поста, но имаме очаквания. През годините много пъти се е случило това, което се случи и сега. Предходни министри са поемали ангажименти да се възстановят щетите от бедствията. И това изобщо не се е случвало или се е случвало с такова голямо закъснение, че вече са направени алтернативни маршрути, алтернативни варианти за снабдяване с вода, за преминаване на съответни реки. През годините някак си се финансираха проекти, които до голяма степен позволяваха бедствията и авариите да продължават да се случват. Разбрахме с какъв ресурс разполагате към настоящия момент. Разбрахме какъв ресурс очаквате ние тук да ви гласуваме. Разбрахме и това, че е крайно недостатъчно за заявленията, които имате към настоящия момент. Много ми се иска Министерство на вътрешните работи да окаже пълно съдействие при подготовката и комплектоването на документацията за кандидатстване и възстановяване на щетите, които към днешна дата се случиха в Врачанско, Монтанско и Видинско. Ние, депутатите от този регион, от тези региони, имаме своята информация, предполагам, че тя ще достигне и до вас. Но нашата молба е приоритетно, задължително. Вие в качеството си на министър да поемете ангажимент, че тези щети този път ще бъдат възстановени по начина, по който би следвало да се възстановяват, така че да не се налага тук да правим нови питания и съответно да финансираме нови проекти и на следващата пролет или лято да очакваме ново наводнение. Каквото зависи от нас, вероятно ще направим като предложение в бюджета и възможност за разширяване на този ресурс. Много ми се иска да направите една оценка на тези 62 или 63 милиона, които казахте, че са изразходвани към днешна дата за финансиране на проекти. Вижда се, че където и да са били насочени, може би една част от тях е имало полза, но очевидно не са били насочени към правилните общини. И както каза преждеговорящия колега от Враца, видимо е, че там ежегодно се случва едно и също. На различни населени места, в различни общини. Времето, нашата молба е да вземете мерки да се финансират тези проекти, които ще позволят да не правим повече изслушвания. Благодаря ви. Господин министър, заповядайте. Господин председател, дами и господа народни представители, считам, че с остатъка от сумата, която има до момента, а именно 17 милиона, плюс допълнителните, които евентуално са обещани и ще бъдат гласувани в размер на 50 милиона, считам категорично, че ще се справим с последствията, които оставиха бедствията през този месец. И категорично заявявам, че това, което се случи, те ще бъдат приоритетно от нас, поети като ангажимент. Предполагам, че сумата, която е отпусната, е достатъчна и може да се справим с поправяне на тези последствия. Благодаря. Благодаря ви. БСП за България.